здравейте! Едно кафе на моя балкон, най-после почистен. Ще ви покажа моите 65 саксии. Цветята, които оживяха през зимата. Как оживяха, как прекараха зимата. И нещо новишко съм си купила, както всяка пролет. Тази година пролетното почистване го приключих още края на февруари, началото на март. Вече бях готова вкъщи. Но за балкона така и не ми остана време до преди една седмица. Чак преди една седмица успях да си почистя добре и да си подреде балкона. Този път не беше толкова мръсен, благодарение на някои от вас са виждали предишните две видеа за почистване на балкона, подготовка за новия сезон през есента. Този път не беше така толкова мръсен, защото ще ви покажа как съм си направила под саксиите, съм ги повдигнала, за да не докосват по пода на терасата, по плочките и да ми остават такива петна от самата пръст, когато при поливания самата пръст излиза от саксията. Тези нацъфтели цветенца така с един обилен цъфтеж по това време на годината, които ги виждаме в разсадниците, те са цветя, които идват от оранжерия, от парник и така растат. Примерно тези са ми новички. Тези трите са ми новички, вижте как са обилно нацъфтели. Това е сезонно растение. Не мога да го имам за до година. През есента, когато свърши цикълът, ще го сменя с някакво друго, което ще бъде пак сезонно. Имам някои сезонни, имам и вечно зелени. От вечно зелените съм най-доволна. А за растенията, да ви кажа от мой личен опит, аз се занимавам не от винаги, от 7 години. Горе-долу, вече стават 7 години, се занимавам с цветя. Започнах да им обръщам внимание. Много цветя съм убила, за да се науча да ги гледам, защото някои от тях, които съм купувала, не са били подходящи за моите условия. Този балкон е северно изложение и тук не мога да имам рози, примерно. Не мога да имам някои от растенията, които искат пряко слънце и силно слънце. Нямам такова слънце. Имам малко сутрин и малко над вечер по зали слънце. Сутринното слънце е най-полезното за растенията. Но така пряка слънчева светлина да ги удря през целия ден, малко видове издържат. Така че преди да купите едно растение, е хубаво да се поинтересувате на какви условия иска да живее. Тези ги купих през есента, спомняте ли си, тези двете, едно и две, защото исках да си направя една бариера, една преграда с съседния балкон, който беше тогава много разхвърлен. Впоследствие те си го поправиха. И тук имам едно друго растение, което да ме покрива. Това е моята пакира акватика. Пакира акватика, тя юни месец ще видите как ще се разпери като чадър. Преживя вече четвърта зима тази. Истински герой е тази пакира акватика, защото тя е за вътрешни условия. Тя се гледа вътре в къщи. Езотерично растение, привлича пари и ги задържа. Листенцата символизират парите, а преплетеното така стебло, вижте как е преплетено на плитка, задържа парите. Това символизира. Това растение го имам от къщата на Пауло в Помпей, вече 3 години. И то си расте и е красиво, много красиво. Рядко го поливам. От това съм много доволна. Това съм го разпространила в няколко саксийки. Всяка пролет си купувам нещо ново. В момента са 65 саксии. Имала съм и над 70, но са били мънички. Сега имам по-големи саксии, в които имам и по 2 и по 3 растения заедно. Не всички растения могат да съжителстват заедно. Най-вече ако имате салвия, градински чай, салвията задушава другото растение, което е близо до нея. Затова ако имате салвия и розмарин, примерно, не може да бъдат в една саксия, трябва да бъде така на разстояние. Салвията е силна и задушава другите растения. Вижте, цветята, които са от минали години, не цъфтят така толкова рано, април-май месец, а цъфтят към юни месец. Това вече ми е доста старо, все още не цъфти. Това цъфти в жълто, много красиво. Това е едно старо мушкато или съкъсче. Вие ме поправяте, когато казвам, че е мушкато. Ето, това е растение, което няма да убиеш. Това е друг вид от семейството на гераниума.
то така слиза надолу, има друго поведение. Мъката на художника от миналата пролет беше едно съвсем мъничко, мъничко, мъничко растение и за една година порасна, стана много голямо. От това съм много доволна, това го имам в няколко секции. На времето, когато не е имало хладилници, пред долапите, пред хранителните продукти са слагали по едно клонче от това, защото то буде. И плаховете не стигат до храната. Не е хубаво да сменяме мястото на саксията. Като си определим едно място и растението започва да се расте, там трябва да си стои. Дори да му сменим саксията, аз на всеки 2 години не сменям саксията, а сменям пръста. Изваждам растението, почиствам малко от коренчетата, намалявам коренчетата, пак го слагам същата саксия с нова пръст и това действа много добре на растението. На всеки 2 години го правя. Тази година не съм го направила с нито една саксия, защото го направих миналата пролет. Следващата още един път. Аз помня кое растение, кое как, какво съм правила, така че да, имам едно огромно, което е за да направя тази операция, но там е сложна работа и не мисля да я правя. Това бих искала да цъфти, имам го вече от 3 години, не иска да цъфти и той идва от Помпей, от къщата на Пауло и не иска да цъфти. Вече 3-та година го имам. Слагам по-малко тор от време на време, не цъфти. Да видим дали тази година ще иска да цъфти. Тази бегония си я купих вчера, много красива, много скъпа я платих, 8,50 евро за една бегония са доста пари, но тя е така, тя е различна, някакъв вид, някаква кръстоска и е красива. Хареса ми и си я купих. Това цъфти розово, имала съм и синичко, много красиво, сега още не е цъфнало. И тази си я купих вчера, тази я платих 4 евро, пак бегония. Имам същата, но в жълто-оранжево от миналата година. Ето я. И вижте още колко е маничка. Сега точно тръгва. Ще цъфне. Юни месец ще бъде красива. Това е от миналата пролет. Това е новичко от миналата пролет. Добре прекара зимата. Цъфти в лилаво. Все още е рано да цъфти. Ето го. Това съм много доволна. Това никой няма да го убие. Тръгнало е сега. Тези са млади листенца, вижте, тези не будят, но тези другите са много будливи и не може... Не, това цялото е младичко, ето това по-тъмно зеленото, това буде ужасно и не може да се пипа така с голи ръце. Дифладения, тази ми е стара, тази е вече от 4-5 години и тя цъфти в бяло и в розово. Лятото в бяло, зимата в розово. Сега в момента още няма намерение да цъфти. Това е ново, но тези са такива сезонни. За 3-4 месеца и след това умират. Това е от миналата пролет, също лилавко цъфти. Така много си го харесвам. Имаше обилен цъфтеж, но сега тръгва. Точно тръгва сега и не е така с обилен цъфтеж. Купих си един невен вчера, но този невен едва ли да е подходящ за моите условия, така че ако видя, че не върви добре, ще го нося в градината и ще го поседя на слънце. Друг вид гераниум. Това е едно красиво осъкъще, което миналата пролет купих и ви го бях показала. Вие много го харесахте. То е така особено, не се намира такова лесно и скъпичко го бях платила. Прекара зимата и сега тръгнало да цъфти, но още има нужда от време. Това ми е ново, купих си го сега, тази година. Това е много скъпо, те са цели храсти от това растение. Винаги съм го харесвала, но не съм си го купувала, защото е много скъпо. А сега купих едно мъничко, то вече порасна. Преди 1 месец съм го взела и то вече за да се разширява, да взема формата на саксията. Тази е моята кипра, много си я харесвам. Прекара се зимата добре и тя ми е от миналата пролет, не я познавам, но прекара се зимата добре. Вижте, цъфти си и така и хубаво растение. Тези са ми нови, купих ги сега, вижте, в 2 части, 6,90 платих за саксията, но не може в нея цвете да се държи, защото това е метална саксия и няма дупка. И това, 2-чки такива съм си взела на оферта, 6,90 вместо 9,90. Това е една друга дифладения и тя ми е стара, още не цъфти. Ето го, това ми харесва. Може да си взема още 2-чки. Сега ще видим. Това е много интересно растение. Това идва от Сардения и в Южна Италия навсякъде ще го срещнете.
расте много, цъфти в цикламено, много красиво, така пада и цели полянки се намират от него. Имам го пред входната врата на кооперацията, го има много голямо, а тук вкъщи е мъничко. Това са моите хортензии, имам три хортензии. Тази е бяла, тази е цикламена и тази е бледо-синя, небесно-синя. На тази най-много държа. Това е растението на моя балкон, на което държа най-много, защото той идва от майката на Пауло, от Помпей. Един огромен храст. И всеки път, когато ходех на гости, първото нещо, което правих, като сляза от колата, е да отида при тази хортензия, да я видя. Много красива, небесно-синя, бледо-синя. Миналата година измених пръста, нещо съм объркала. Миналата година за първи път ми цъфтя лилава. А тя трябва да бъде бледо-синичка и се надявам, че тази година ще цъфне бледо-синя. Имам един тор, синка. Синка се казва, за посиняване на тези. Дали ще действа, не знам, но искам пак да си върна оригиналния цвят. А тази същата, Анна Мария ми беше приготвила една саксия и аз я забравих, защото имахме проблеми с колата, като тръгнахме на Великден. Беше ми приготвила една голяма саксия, аз миналата година още я бях поръчала. И при нея същата цъфти розово, а в Помпей цъфти бледо-синьо. При мен бледо-синьо, миналата година за първи път лилаво. И сега искам си пак бледо-синя. Дано да успея да си върна цвета. И ето е, тя е доста големичка. Те, смятайте, че тези хортензи февруари месец, аз до февруари месец ги държа с цветята са им изсъхнали, топките изсъхнали и аз ги търпя такива грозни. Февруари месец ги режа и тези са рязани втората половина на февруари. Вижте колко много пораса. Като нямаха нито едно листенце, нищо нямаха и вижте колко много пораснаха. Тази се бях оплашила, че съм я изпуснала и изсъхнала. А не, пак се тръгна. И миналата година така ме оплаши и тази година така ме оплаши. Тук имам една адзалея. Бяха три, само една ми оживя, но тя е от поне 6 години, така че цикъла на живот на тези растения, които купуваме сега в разсадниците, не е толкова дълъг, както едно време. Моята маслинка, как е по-добра светлината да ви я покажа, така. Това е моята маслинка, тя е маслина джудже, тя не расте повече от това, даже и много е пораснала. Това растение, тези червените четки, знаете ги, тези, които в средиземноморско растение, то в Южна Италия много се намира такова и в храсти, и във форма на дръвче. При мен четките цъфтят само есен, на други хора пролет и цяло лято, а на мен цъфтят чак на есен. Това е моята мандаринка и тя идва от Помпей. Там си я купихме преди 5 години. Вижте, тя цъфти много, но след това не прави мандаринки. Миналата година измених пръста, извадих я, напълно я извадих от саксията, смених и пръста. И сега тази година, тази пролет, надявам се да задържи мандаринките най-сетне, защото тя ги прави много цветя, след това мандаринки, след това ги губи всички. И това е кралят на моя балкон, негово величество. Ето го, те са два лимона, две растения в една огромна саксия, аспалиера на облегалка, ето и облегалката. И тази облегалка помага на растението да ражда повече лимони. Той сега е цъфнал едно хубаво. И аз сутрин тук си правя упражнения с обърната глава на там и вдишвам този аромат. И е просто приказно. Ето ги лимончетата. Аз вече няколко лимона използвах. За пасиерата съм използвала, за каквото ми трябва вкъщи. Излизам на балкона и си късам от тези лимони. Въпреки, че казвам ви, жал ми е да ги късам. Жал ми е. Тук имам и това растение, и то вече е старичко. И то вече е от 5 години. И беше така по-широко, още по-голямо. Сега аз миналата пролет го извадих, смених пръса, пак го върнах. И то докато се съвземе, сега е по-маничко. Ето е още един път това, което буде. Това растение никой няма да го убие. Тези птици ги прави моя баща. Трябва да си взема нови от него, че това, вижте, то си стои лято, зима, стои навън и вече така е почерняло. Това са моите джилсомини. Два.
В тези големи секции едната е там и едната е там, на ъгъла. Това моментално е тук в тази голяма саксия. В тази огромна саксия обикновено аз всяко лято си имам два домата, чери домачета, две растения, едни колчета такива високи. Тази година за първи път няма нужда, нали, имаме градина, няма нужда да имаме домати и в къщи. От това съм много доволна, вече съм го разпространила в още две саксии. Като го изваждам от саксията и го разцепям на две и пак го посаждам. Тази е една от най-старите ми саксии. Тези цъфтят жълто, много са красиви. Тези са други бегони, трички. Ще ви ги покажа и от друга гледна точка. Тук имам един кумкуат. Ето го кумкуата. Той дали е вече е готов? Може и да е готов. Да, ме той е готов да ви кажа. Готов е. Аз обичам да го ям. Откъсвам си от растението и си го ям. Нищо не правя. Не правя мармелад, не го правя в спирт. Това. Нищо не го правя, така си го ям. Друга година ми е давал даже и повече плочета. Тази година няма много плочета по него и него го спасих. Но то ще да умре и него го спасих. Преди 2-3 години го спасих, като му смених изцяло пръста. Тук имам един хубав дафинов лист. Той вече ми е доста старичък и той е от 5-6 години. Много е голям. Не знам вие как го виждате от камерата, но той е доста голям. А бил е и още по-голям, но аз го режа. И това е растението, което най-много ми е боледувало, защото аз го местя. Един път тук, един път там, нямам много място и го местя. Това растение също е езотерично, Albero di Giada. Това е езотерично, привлича пари вкъщи. Листенцата така са закръглени като монети. И това растение много хубаво да си го имаме вкъщи. То винаги стои в този ъгъл. Това е моята Венера ди Мило, Венера от Мило. Венера Милоска. И тук трябва да бъде свободно, тук трябва да бъде свободно, защото Мичо идва от тук. Това е входа и изхода на Мичо. Още едно си откъснах. Харесва ми. И тази ми е задната част на терасата. Аз обикновено, когато снимам кафе сутрин и ви публикувам във Facebook, обикновено снимам предната част, тази. А ето я и задната част. И тук, преди да имаме градина, в тези големи саксии, аз си отглеждах, всяка година си отглеждах босилик, три саксии с босилик. Сега имам една саксия с магданоз, само една саксия с босилик, защото този босилик после ми идва много. Сега имам само една саксия и съм си имала други ароматни треви, като тръгна да готвя, излизам на терасата, откъсвам си и много ми беше хубаво. Там винаги два домата, а тук в една голяма саксия съм си имала две краставици. Даже една щайга имах по едно време, за да не давам пари за саксии по време на COVID. И краставици съм си гледала и те хубави стават. И черно тосканско зеле съм си гледала в саксия. И много неща може в саксия да си отглеждате. Репички съм пробвала, но стават много горчиви, защото нямат достатъчно пръст. И така, и ето го балконът от тук, от тази страна. Дивана все още ми е за изхвърляне, все още не съм го изхвърлила, но пък лятото си чета книга, сядам си. И така. А иначе тази масичка, това е моя офис през лятото. Тук си пиша, правя си преводи. Обработвам си видео, стоя си сутрин, обед, вечер, когато имам време, прекарвам много време на балкона. Много обичам да си гледам цветята, да си говоря с цветята. Така ми радват очите, дават ми настроение и много държа на тях. Вътрешни растения нямам, всичко ми е отвън. Имам само пред вратата на къщата. Си имам една коледна звезда. Тази коледна звезда тази година не стана червена, защото то си има начин да я направиш червена. И сега ми стои пред вратата, защото така свикнах пред вратата да я имам.
пробвах да я, да я сложа на, на балкона и там все нещо ми липсва, все ми е празно. Влизам, излизам от къщи, очите ми все са там и върнах се на мястото. До като живее, ще се стои там. Зима, лято, тя се стои пред вратата. Хубаво е да имаме растения пред входната врата, на балкона, защото растенията са така една защита, една преграда, една граница между нас и външния свят. Примерно там аз имам тоалетните на другия блок, ето там са на тая кооперация, там са им тоалетните, там са им кухните, хора, всякакви енергии, всякакви. Това е една бариера, енергийна бариера, която ни защитава от външния свят. Това си е нашето пространство и натам вече е външния свят. И растенията като една енергийна бариера. Надявам се да ви е било приятно днешното кафе. Пожелавам ви един приятен ден и до скоро! Бачи и абрачи!